Уважаеми госпожи и господа, започва нощния осведомителен бюлетин на Българското национално радио. Пред микрофона е Атанас Груев, началото, водещите новини и накратко. След балотаж, конгреса на БСП избра Михаил Миков за наследник на Станишев, бившия лидер без така и на Коалиция за България. Реформаторския блок ще се яви самостоятелно на парламентарния вод през октомври. Финансиста Красимир Ангарски разкритикува остро предложението на президента Плевнелиев за отваряне на досиетата в КТБ. Останете с подробности за тези и други новини. Михаил Миков е новият лидер на БСП. Настоящия председател на Народното събрание бе избран за председател на партията след балотаж с опонента му Драгомир Стойнев. Кандидатурата на Миков бе подкрепена от 377 делегати. 333 гласуваха за Стойнев. Подробностите от Добромир Видев.